70 милиона души е малка аудитория за Фейсбук. Това научих от едно от обученията ми в централата на Мета в Дъблин. Когато бях маркетинг менеджер в стартъп за хранителни режими, ние се разраствахме прекалено бързо, започнахме да харчим милиони за реклама и тогава от Мета се свързаха с нас. Те поискаха да станем техен Small Medium Size Business Partner. Това означаваше, че те ще ни помогнат да скалираме, като междувременно участваме в различни тестове на компанията и съответно спазваме техните съвети. Работехме в 180 държави и буквално харчихме милиони на година за реклама, като една от годините стигнахме до 50 милиона долара. Работихме с Мета в рамките на 4 години. Ето кои са най-важните неща, които научих за Фейсбук от тях. Едно, Италия е малък пазар за мета-алгоритъма. Италия има 70 милиона души в Инстаграм и в Фейсбук. И това се води малък пазар за Фейсбук алгоритъма. Казвам това в контекста, че тогава тествахме lookalike аудитории като цяло по-тясно таргетиране, т.е. адцетове, които включваха изключително много интереси и всъщност доста стесняваха аудиторията, към която рекламирахме. Това водеше до лоши резултати. Говорихме с акаунт менеджерите ни за това какво можем да направим. Те ни посъветваха да не ограничаваме толкова мета-алгоритъма, защото този пазар е изключително малък за Фейсбук. Тогава lookalike аудиториите работеха за щатите, пазари като Латинска Америка, както и някои пазари в Азия. Говорим за стотици милиони души. Ако Италия е малък пазар за Фейсбук, представете си България с близо 6 милиона души. Второто нещо, бяхме част от тест на едно от посещенията ни, в което тествахме различни креативи, като дизайнери от Disney подготвиха креативи специално за нас. Мета съответно ни предоставяше тестов бюджет. Резултатите от теста бяха, че креативите на дизайнерите от Disney имаха под половин процент click-through rate. А причината за това нещо беше, че креативите изглеждаха супер лъскави, изключително рекламни, буквално потребителите просто ги подминаваха. Нашите креативи бяха доста непрофесионални и изглеждаха цялостно като нещо, което човек би си публикувал на обикновен пост. В сравнение с тях, нашите креативи имаха около 3-4% click-through rate и цялостно правеха хиляди продажби. Така че важното в случая е винаги да тестваме, от друга страна да пускаме съдържание, което изглежда по-нейтив в платформите. Да, видеята са изключително важни, но е добре да не пренебрегваме също и статичните креативи. Друго нещо, което обсъждахме с специалистите от Facebook, беше, че винаги е добре да тестваш различни концепции от креативи, които са към различни аудитории, винаги да ги тестваш в различни ацетове. Пример, ако аз имам маркетинг курсове, имам две таргет аудитории, едната е джуниор маркетинг специалисти, които искат да станат по-добри в професията си или искат да се преориентират към маркетинга, а другата сфера са хора, които да кажем са предприемачи, имат малки бизнеси и искат да вършат нещата сами. Причините тези две групи от хора да си купят ще бъдат тотално различни. Единият ще иска да си развие бизнесът, а другият ще иска да си намери хубава работа. Така че в този случай е добре да разделя тези две аудитории в два различни ацета, да имам различни креативи с различни послания и копита, които да са подходящи спрямо всяка една таргет група. Това са само част от нещата. Ако искаш още полезни съвети, последвай профилът ми.